Ами аз мисля, че тези игри ще бъдат една генерална репетиция за до година за голямата олимпиада за Рио де Жанейро. Ще бъдат много интересни игри, стартират на 12 юни и завършват на 28 юни. Интересното е това, че ще има освен олимпийски спортове, ще има и неолимпийски спортове. Да не се повтарям, нашите спортисти са 127. Като численост на делегацията се доближаваме много до най-силните ни олимпийски игри в Сеул и в Барселона. Дано моите колеги да реализират това, за което са се готвили. Някои от спортовете ще спечелят и квота за до година, така че стискам им палци. И това като спортист мога да кажа, че най-хубавото нещо е, когато човек се качи на първо място на стълбичката и чуе българския химн. Нашите приятели от Азербайджан са много амбициозни и така правят опит да поставят началото на една традиция с провеждането на европейски олимпийски игри. За първи път ще бъдем свидетели на това събитие. Разбира се, някои от спортовете ще излезат с най-добрите състезатели, с които имат. За някои това ще бъде европейско първенство, за други ще бъдат квалификации за игрите в Рио. В други спортове пък шанс ще бъдат дадени на най-добрите младежи до 23 години, така че ще видим бъдещите световни звезди. Така че това са едни много интересни игри. Аз съм изключително щастлив, че ще имаме голяма делегация, имаме шансове за медали. Най-важното, което очакваме, да се върнат всички спортисти здрави, без контузии, да свирим часовниците и да проверим силите си преди олимпийските игри в Рио до година. Една прогноза, кои спортове могат да спечелят медали според вас? Така, спрямо делегацията, като гледам. Аз искам да пожелая на всички колеги, които са покрили нормативи, тъй като този, който е покрил норматив, има законно самочувствие да участва. Затова се правят тези големи първенства, защото не се знае кой ще е първи, втори, трети. Получават се много изненади, така че надявам се спортовете, които са ни радвали през последните години и през последните олимпийски игри, отново да докажат своята сила. А защо не и някои от неолимпийските спортове, тъй като ние имаме много световни шампиони, много европейски шампиони от неолимпийските спортове. Господин министър, радвате ли се, че ви питат най-сетне нещо за спорта, а не за лицензи на футболни клубове? Радвам се. Вижте, това е моята работа, да отговарям за това, което вършим. Разбира се, проблемите са много. Дано да водим такива разговори и след игрите да ме питате за успехите на нашите състезатели там, защото аз съм сигурен в борбата, в бокса, в художествената гимнастика, абсолютно съм сигурен, че ще имаме медали. Имаме и други шансове, имаме хора, които са в различните спортове, в стрелбата са много силни, дори в модерния петобой ми човек в топ 10 на света. Ами всеки един от тези хора може да изненада, нали, на едно такова състезание, може да се пребори и да вземе медал. Така че ще бъда много щастлив да заедно с вас да коментираме и да се радваме на успехите, които ще бъдат в Баку. Все пак и към двамата, госпожа Костадинова и господин Кралев. В момента скандала в ФИФА, всички го коментират. Госпожа Костадинова, в бок възможен ли е такъв коментар на такова наистина сериозно дело да се коментира по някакъв начин в Международния олимпийски комитет такова нещо? Може ли да се случи? Как се коментира въобще в спортните среди този наистина уникален скандал? Много неприятен случай. Ако се спомняте, преди 15 години имаше подобен скандал в Международния олимпийски комитет. Ставаше въпрос за Salt Lake City, така че тече тежко разследване. Вчера слушах, Блатър казва, че се разграничава от тези хора. Нека хората, които са взели с това разследване, да си свършат работата, но искам да кажа, че това е удар не само по футбола, а по целия спорт. Корупция, скрито, покрито, чернотото. Мисля, че това нещо е заболяло цял свят. Господин министър, ще го коментирате ли това? Изключително негативно явление. Знаете, че постоянно се коментират подобни слухове. Сега вече има някакви доказателства. Корупцията навсякъде е изключително тежко явление, трябва да се изкоренява. Не е чужда на нито едно общество, в нито една държава и по най-високите върхове виждате в световния спорт и в световния елит. Това нещо се среща. Неприятно е, но дайте да коментираме, като има краен резултат, нали, след разследването. В момента все пак това са първоначални информации. Нямаме пълните данни каква е степента на нарушенията, дали има ли ги,
какъв е, колко тежък е всъщност казус, тогава ще го коментираме. При всички случаи е неприятен казус.